Здравейте! Мисля си за това видео от рождения насам. Той беше октомври, сега сме средата на април, но когато не става въпрос за концерт, сноуборд или някаква простотия, съм много бавен и много мързелив. На рождения ден баща ми се появи в парка, в който бяхме с кофа пълно с палачинки, и това създаде такава еуфория в хората, че ми се прииска да направя нещо подобно. Затова днес ще направя моят вариант на шкембе, без никакви претенции. Основното е, че накрая просто има една много специална съставка. Как процедираме? В моя случай слагаме карфиол. Какво правим с карфиола? За да бъде най-добре натрошен, всъщност, секунда. По-добре от котка, никой друг не може да накъса карфиола, така че тя ще се справя за начало с това. Докато тя да се справя с карфиола, другите продукти са ни шкембе, което разбира се взимам такова от месарниците. По-готините месарници имат желирано вече шкембе, което съвсем малко трябва да го свариш и е готово. Първата голяма излагация се случи, освен че как съм мързелив и не поглеждам. По принцип произвеждаме кладница, трябваше да набера кладница пред вас от нашата си ферма, да бъде страхотна реклама и да си ползваме нашата кладница, само че се оказа, че съм изпуснал момента, всичките, които имаме, сме продали и намерих едни много стари замразени по ужасни парчета, които пак са вкусни, но са супер неугледни. Затова, ето, първата ни излагация на лице. Имаме кладница, имаме разни други гъби от буркан, имаме шкембе, 3 литра мляко, разбира се масло, разбира се чесън. В нашия случай ползвам сушени домати, които нарязвам също така вътре. Гъбите ще запържа с карфиола. На шишкане е най-добре да се говори. Запързвайки златисто карфиола с обилно количество сол, открих, че освен това страхотно мезе забира само така. Нарязаните сушени домати си ги пухнахме при гъбите и отново ми се допилотира. И след като сме направили този прекрасен бъркоч от всичко, шкембе, гъби, забравих какви там сушени домати, дафинофлис, делфинофлис, всякакви подправки, които хрумват, пипери, сол и така нататък, остава да бухнем едно голямо парче масло вътре. Ето така. След като маслото ни стане част от екипажа, и сега специалната съставка. Воден смерч! Както винаги закъсняхме, но някъде там в мрака се намират пещерняците и новия пещерен курс на Потръба, които са на активния пещерен курс. Клуб, не курс, в България, и сега ще им занесем шкембе. Ето гладни пещерняци на вас за шкембе. Коля, искам обратна връзка с шкембето. Ще те целуна. Къде? Където искаш. Прекрасно. Не знам дали ще оцелея, така ли трябва да живея?